Добре дошли. С повечето от вас мисля, че сме се виждали. Повода за днешната пресконференция е предстоящо учредително събрание на организация АБВ, политическа партия АБВ в община Благоевград. Предполагам, че съчетанието между политическа партия АБВ, община Благоевград и учредително събрание ще предизвика у вас доста въпроси, тъй като АБВ е в Благоевград поне номинално близо 2 години. Така че мисля, че има какво да си кажем. Тук сме с заместник-председателя на партията, господин Румен Петков и господин Алежов, който предполагам познавате, който не го познавате. Мога да кажа няколко думи за него. Самият се казва Емил Калов и в изпълнителния съвет на политическа партия АБВ отговарям за област Благоевград. Ако въобще някой човек може да си позволи гордостта да каже, че отговаря за областите Благоевград. Аз специално 45 години отговарям за една благоевградчанка и не мога да кажа, че съм успял да отговоря напълно. Да не е повод да мразиш региона. Точно обратно. Точно обратно. Така че, господин Петков. Колеги, добър ден. С нас е господин Симеонов, член на Националния съвет на партията. Също потърпевш от Благоевградския регион. В анализа, който правихме в Националния съвет за изборните резултати, планирането на пълен цикъл отчетни избори от 15 януари до 15 април, много ясно сме очертали проблемните райони, в които трябва да се подходи с особено внимание при подготовката, организацията и провеждането на отчетно-изборната кампания. Както и господин Кало каза, по различни причини организацията ни в Благоевград преживя определени катаклизми и сътресения, саморазпусна се и ние в момента сме в процес на изграждане и структуриране на нова общинска организация. Искам първо да благодаря на господин Алезов, че се нагърби с това предизвикателство, защото за нас е изключително важно не просто присъствие формално или номинално, както каза господин Кало, район като Благоевград. За нас е важно да покажем на жителите на общината, а и на областта, че политическа партия АБВ може да прави политика, че може да се бори за интересите на жителите на региона и че може да бъде лидер, какъвто на Благоевград му е необходим. Господин Алезов е 38 годишен, завършил на Американския университет с много добра подготовка и образование, администрация и история. Трети мандат е общински съветник и това го прави човек с необходимия опит в една чудесна възраст, която е гаранция и за енергия, но и за способност на базата на опита, който и образованието, което има, да се прави политика и да се търси по-широка консолидация около защита интересите на благоевградчани и региона. Тази вечер има една номинация за председател на Общинския партиен съвет. Тя е за господин Алезов. Ползва се с пълната подкрепа на изпълнителния съвет. Тази вечер ще се проведе учредителната общинска конференция и много се надявам, че в рамките на пълния цикъл 15 януари 15 април ние ще се умеем да изградим свои организации в някои от селищата в община Благоевград и в общини, в които по една или друга причина през изтеклия период от време нямаме организации. Ние се нуждаем от изграждане на сериозни структури на организации в община Разлог и в община Смети и в някои други от общините. Имаме определени
въпросителни около изборния резултат, който постигнахме в Сандански. Не сме удовлетворени от изборния резултат в практически нито една от общините на територията на региона. Няма да се спирам по-отделно на всяка една от тях и да правя анализ. Това е въпрос, който ще стои по време на бюджети и избори, както казах, от 15 януари до 15 април. Той ще завърши с национален партиен форум и разбира се, национален партиен форум ще бъде предшестван от изграждането и избора на областни ръководства, областни председатели, областни партийни съвети и изпълнителни органи на областните партийни съвети. Ще нещо да говоря. Господин Олезов. Здравейте от мен. Аз така мисля, че излишно сега да си пак повтаряме биографиите, дето сигурно ги знаете наизуст. Приех с така ентусиазъм предложението, което дойде от председателя на политическа партия АБВ, президента Георги Първанов и неговия заместник господин Румен Петков. Не е тайна, че така вече повече от 10 години сигурно съм част от политическия живот на Благоевград, макар и така до сега само единствено на местно ниво. С политическа партия АБВ имахме и до сега чудесни взаимоотношения, чудесна спойка, така да се каже. Работихме добре на местните избори и това предизвикателство, което сега е пред мен, да се опитам политическа партия АБВ да заеме нужната си позиция и роля в Благоевград. Тя не може да бъде никакво друго, освен водеща политическа партия. Така знаете, че винаги съм бил в лявото пространство, да се каже, на политиката. Винаги и като председател на гражданско сдружение и преди това като общински съветник, така сме седяли повече от страната на народа. Предпочитам така да стане дискусия, отколкото да се унасяме в приказки, но моята задача на първо време ще е да изграда структури в общината и в населените места, да направим една хубава работеща система на общинско ръководство на АБВ в лицето на един така млад и енергичен екип, който ще бъде номиниран и избиран до вечера. Надявам се така да се получи един работещ общински съвет и партия АБВ да започне наново своя политически живот в Благоевград и да имаме успехите, които ще бъдат дело на нашия труд. Заповядайте, колеги. Колко души добавите да се преучредят общинската организация? Откъде са те? Нямам представа. Хората са хора, които са изявили своето собствено желание да бъдат учредители, да участват в политическа партия АБВ. Има хора, които аз съм поканил, които държа на тях, и които така от опита си вече толкова години познавам и знам, че няма да ме подведат и знам, че ще помогнат на партията с в личен план и в професионален план, експерти. Ще видим до вечера колко са, но очаквам така. Да конкретизираме, Влади, доколко екип ще остане, ще запази самостоятелността си или пък ще се превърне в присъдружна организация на АБВ? Очаквах аз това въпрос. Екип е гражданско сдружение, което винаги съм повтарял, в него членуват хора от различни партии и по принцип не става присъдружна организация на никой. Сега ново ръководство има екип от този ден. Аз съм си дал отвод като председател поради причината точно същата да не се претопи или да се сравнява екип и АБВ. Аз ставам в момента до вечера живот и здраве председател на една политическа партия
екип си остава гражданско сдружение и аз, както и други членове на други партии, си оставаме членове на екип, които ще подкрепяме новото ръководство, гражданските му и местни политики и инициативи. В никакъв случай не трябва да се слагат знак за равенство, защото едното е политическа партия, другото е гражданско сдружение. Напротив, към политическа партия АБВ и на национално и на местно ниво ще има граждански съвет, който ще бъде представлян от граждани, които ще консултират и ще участват в политическия живот на АБВ. Като представител в местния парламент ще представлявате екип или АБВ? Аз и до момента представлявах и екип и АБВ, защото ние сме избрани от коалиция екип АБВ, НДСВ, ОБТ, така че в местния парламент ролите ни не се променят в никакъв случай. Напротив, както знаете, аз съм отскоро председател на една от най-големите групи в Общинския съвет, която сме нарекли Скаптопара, и там има представители на Движение 21, представители на Зелената партия, така че тази група си продължава по същия начин да се съществува и ви уверявам, че ще бъде една от най-активните и най-конструктивните в Общинския съвет. Тоест след 2 години почвате от нулата. Нали така да разбираме, господин Петков? Така, Нали така? така е. А до година се го правим Владо президент. Нали до година са президентските избори? Да, тогава. Малко пуцаме от към възраст. Сега не може да не използваме това, че сте тук и да ни кажете какво става по жълтите павета и най-вече подкрепихте ли вие кандидатурата на Екатерина Захариева? Защото днеска я представиха, едва ли не, че има консенсус за нея. Колкото разбира, гласувам, ще бъде... Да, то няма да бъде отложено, е така е, да. Но поне това казаха, че имало пълен консенсус за нейната личност. Не е най-пълен. Затова питаме, да. Нуждаем от още разговори, колегите в парламента, за всички случаи мотивация, защото прозвучаха много остри и критични бележки от някои от партиите, които подкрепят кабинета. Имам предвид конкретно изявление на господин Симеонов, имам предвид непрозвучала силно пред обществото позиция на групата около господин Кънев. Аз ще кажа мое лично мнение. Не е добра практика министър на правосъдието да стават хора, които не са влизали в съдебна зала. Ние сигурно ще отидем към подкрепа на кандидатурата, но с достатъчно сериозни резерви. Това е, ако не вижда, че като е министър на правосъдието, който не е влизал в съдебна зала, а това вече е проблем. И мисля, че премиерът Борисов трябва да направи възможното да преосмисли още веднъж номинацията на кандидат за министър на правосъдието. Били сме свидетели, пак казвам, на назначени министри, които трудно се ориентират къде е районния съд в София. В момента госпожа Захариева безспорно е човек с опит в администрацията, но ние говорим за съдържателна съдебна реформа. Говорим за анализ на нормативната база, свързана с съдебната система. Говорим за способност да се проведе ефективен политически и професионален диалог. Ние от партия АБВ продължаваме да сме убедени, че е необходимо да се изгради такъв съвет за съдебна реформа в Народното събрание, в който да участват представители на политическите партии, представители на съдебната власт и представители на изпълнителната власт и академичните среди. Ако искаме действително да отидем към съдебна реформа, която отговаря на интересите и потребностите на българските граждани. А искаме ли? Аз веднага мога да кажа какво искаме ние. И веднага, то не веднага, продължавам да питам. Какво означава един народен представител да каже, че трябва да престанем да изпълняваме решение на Конституционния съд, защото те са робство. Това е вправен нихилизъм. Ако обществото
мнозинството счита, че изпълняването на закони е робство, значи да сме наясно за какво говорим. Първо. Второ, когато се поставя така въпросът, това означава, че един народен представител казва, аз съм над закона, не ме интересува Конституционния съд, не ме интересува законите. Трето, ние сме внесли преди повече от 6 месеца в делото на Народното събрание Закон за съдебната власт, където всички тези неща, които се третират в конституционните промени, бяха залегнали. Кой и защо се опита да ги прекара през промени в Конституцията, а не през промени в закона, които щяха да станат много по-бързо и много по-лесно? Що не търсим 100 гласа, а търсим непременно 160 и 180? Кой искаше да спре съдебната реформа? И можем ли да намерим един юрист, който ще каже какво дават тези промени в Конституцията на Байтешо и на ККП-нка? Точно. Това е най-важният въпрос. Тези промени в Конституцията нито създават предпоставки за бърз съдебен процес, нито създават предпоставки за справедлив съдебен процес, нито създават предпоставки за ефективен съдебен процес. Какво означава това? Че с тези промени в Конституцията не се постига предпоставка за последователност с решенията на различните инстанции. Какво пречеше на досегашния правосъден министър да извади имената на магистратите, които бавят правосъдие? Ние с вас за второто полугодие на миналата година, само по линия на Министерството на правосъдието сме платили 500 000 лева за забавено правосъдие. Що не показахме съдиите, прокурорите и следователите, които носят отговорност за това? И сме ги платили на престъпници, платили сме ги на изнасилвачи, на кръци, на взломаджи, на всякакви. Що трябваше да се хвърли това нещо в конституционните промени? Защото има 5-6 човека, които осмислят политическия си живот само с лишената от съдържание в техните уста фраза съдебна реформа. Ние сме предложили, има го в деловодството на Народното събрание, вижте го. Включително там бяхме предложили при квотирането в прокуратурата да бъдат 6 на 6. Само че с оговорката да се запазят кадровите функции на пленарния състав. Ние направихме компромис, съгласихме се да се отиде към явно гласуване и въпреки това реформаторите си изтеглиха явното гласуване. Значи, след като 1 година и половина сме се въргаляли, ма явно ли да бъде, ма тайно ли да бъде, все пак на някой му светна под шапката, че това нещо може да бъде решено в закон. И що се занимавахме 1 година и половина с него в Конституцията? Да изчешем езиците и да обясняваме на публиката, тук ние сме 3-4, дето много искаме да направим или по-обаче. Гадовете не дават. Пак казвам, намерете един, който ще обясни ефекта върху Байтешо и ККП-нка в тези 3 направления. Справедлив процес, бърз процес и ефективен процес. Ама не точно, затова ви питаме, защото хората казват, тия политиците си живеят в паралелен свят. Ние не разбираме за какво всъщност те спорят горе. Това казвам и аз. Въобще не сващат хората. Това казвам и аз. Понеже зададахте въпроса за жълтите павета. Знаете ли каква е основната теза на протестиращите пред съдебната палата? Не, и това не е. Ами ето тук, ако между вас има филолози, предполагам също си журналисти, изтъква следната теза. Значи съдът трябва да е независим, а прокуратурата автономна. Хайде обяснете ми, аз не мога да го разбера. Не, никой не го разбира. Да, имам 2 доктора. Днеска имаше ден отворени врати в в съдилищата в България по инициатива на Съюза на съдиите. Да. Благоевград сигурно е имало масови протести от десетки хиляди граждани. Значи, когато ние като общество не искаме да разберем генезиса на един процес, после няма да се чудим, защото така става. Какво беше? Тук сега Христо Иванов, като си подаде оставката, какво стана? Масови самоубийства на отделни граждани и цели трудови колективи. Все пак трябва да има малко мярка в спекулацията. Цялата теза в устата на 4 човека за съдебната реформа е грозна спекула.
От Съюза на съдиите намерете човек, който ще обясни какво ни дава промяната в Конституцията. Ама на нас какво ни дава, не на тях какво ни дава. Защото там го пише, аз съжалявам, че не носи с мен стенограмата. Не знам къде да я пусна като платено съобщение, тук ще съберем пари да го извадим. Там пише. Ние трябва да дадем отговор на въпроса, готови ли сме да сложим край на рубуването на решение на Конституционния съд. Какво значи това? Това значи, че един народен представител казва, аз съм над закона. Край, точка. Това е. Няма върховенство на закона, така е. И какво